カプロのКасич, това е седмото поло в нашия екип, за което много се радваме. Или по-точно работната група на Станислав Гатев, Христо Минев. Какво ще кажеш за всички, които ще гледат това видео? Покажи ключа, бе. За всички, които ще гледат това видео, какво да кажа? Всъщност аз съм подготвил един специален подарък за новата придобитка. Тъй като предстои много километри да изминем с екипа. Всъщност, това, което съм подготвил, е нещо от последния каталог на компанията. Нещо, което ще запича на гледалото за това повиждане. Покажи го, покажи го! Уникално! Едно уникално колие, което всъщност ще бъде символ. Символ на това. Символ на моята любов към тази компания и на това, че тя ми дава крила да полетя. А всъщност аз съм роден точно за това, както и всички вие. Супер! Много ти благодаря, брат! Честито, живе и здраве, много повод в екипа ти и ти пожелавам това, което аз усетих днеска. Да дойдеш на събитие, на което да се изненадаш от човека в твоя екип, с зелени коли и даже да не знаеш това. Браво!